По време на среща на върха на НАТО в Брюксел, американският президент Доналд Тръмп е повдигнал въпроса за парите за отбрана, отделени от държавите членки, да достигнат 2% от брутния вътрешен продукт, и то от днес. Той е поставил и нова бариера от 4% за разходи за отбрана на държавите от Алианса. Това стана ясно от думите на президента Румен Радев пред български журналист. Аз единствен поставих въпроса пред генералния секретар на НАТО какво става с трансатлантическата връзка, която е гръбнакът на НАТО, като военни способности, ако не срещнем тези 2% сега, а никой не говори за тези 4%, заяви Румен Радев, информираха от президентството. Според него решението за достигане на 2% от БВП ще бъде постигнато в мандата на следващото правителство, тъй като много трудно е било прието у нас. Това е по план през 2024 година, отбеляза той и подчерта, че очаква натискът за увеличаване на парите за отбрана да продължи. Радев призова за обща политика на НАТО за разходите на отбрана и припомни, че 2/3 от държавите съюзници са депозирали планове да достигнат 2% от БВП през 2024 година. 8 членки вече са го постигнали. В отговор на въпрос дали европейските лидери се чувстват изнудвани от САЩ и каква е била атмосферата по време на работната среща, президентът призна, че атмосферата по време на работната сесия не е била от най-приятните. В момента всички лидери са в сконфузено състояние, защото всеки мисли какво означава условието за тези 4% и доколко сериозен е бил президентът Тръмп, заяви още Радев.